Здравейте и добре дошли отново в моят канал, добре дошли в новото видео, в днешното видео, както вече сте видяли от заглавието, ще споделя с вас 20 неща, които научих за 20 години. Както повечето от вас знаят, на 28 август навърших 20 години и получих най-прекрасният подарък за 20-я си рожден ден. Повечето от вас знаят какъв е, но все пак ще го кажа и в това видео. С Ръстин се сгодихме, точно така получих най-прекрасният пръстен, казах най-голямото да в живота ми. Видео от предложението, разбира се, ще има, очакваме го, ще бъде качено в канала на Радостин, както и влогът от рождения ми ден също ще бъде в неговият канал. Линк съм оставила долу в описанието по това видео. Не забравяйте да се абонирате за неговият канал, за да не пропуснете тези вълнуващи видеа. Аз също нямам търпение да ги гледам. Искам отново да благодаря на всеки един от вас за прекрасните пожелания по случай рождения ми ден и годежани. Наистина съм толкова благодарна на всеки един от вас, който отделил от времето си да ми честити, да честити на нас двамата. Предстоят наистина много прекрасни неща. Обичам ви и е време вече да започваме с днешното видео. Тези 20 неща, които съм подготвила, смятам, че са много ценни. Неща, през които съм преминала, неща, които съм осъзнала за себе си и наистина вярвам, че ще бъдат полезни и за вас. И затова реших да ги подготвя, като ще се опитам да бъда кратка в това видео, тъй като нещата са 20 и не искам видеото да става прекалено дълго, 20 минути или пък над 20 минути. Затова ще преминем през нещата, ще се опитам да бъде по най-бързият начин. Номер 1. Винаги се ограждай с хора, които те мотивират, надъхват и стимулират да вървиш напред и да следваш мечтите си. Не позволявай на хората ти втълпяват, че мечтите ти са твърде големи. Абсолютно, както казах, ще се опитам да бъда кратка. Тук искам да добавя нещо много важно и то е: слушайте правилните гласове в живота си, допускайте правилните хора във вашия кръг, във вашия живот. Искам да ви кажа, че преди 4 години, когато бях на 16 години и взех решение, че искам промяна в живота ми, тогава и брат ми ме запали по фитнеса, тогава бяха моите първи стъпки към ходенето на фитнес, като цяло към знанията за здравословният начин на живот и така нататък. Единственият човек, който аз слушах, който допусках най-близо до себе си, беше брат ми. И съм толкова благодарна за брат ми в живота ми. Брат, знам, че гледаш това видео сега. Обичам те много. И наистина беше единственият човек, който слушах. Разбира се, сега имам и други хора, които съм допуснала в живота си, които наистина са правилните гласове и аз слушам тях. И когато взех това решение за промяна в живота ми, осъзнах, че е много важно това кой слушаш, какви гласове допускаш до своя живот. Защото имах не един човек, който ми казваше как, когато стартирах канала и цялото нещо тепърво започваше, беше като: ти нали знаеш, че в България е много трудно, даже да не кажа невъзможно, да бъдеш успешен ютубър. Тъй като аз открито говорих с някои хора за мечтата ми да снимам видеа, да имам YouTube канал, да се развивам в социалните мрежи, да помагам на хората. И просто тези спънки на тези хора, които се опитват да ви свалят долу, вместо да ви мотивират още повече, да ви надъхват точно за вашата мечта, за вашата визия, да ви казват: давай, аз ще помогна с каквото мога, ще е супер, ще помогнеш на много хора. Просто ограничете тези хора. Слушайте правилните хора, дори в началото да бъде само един човек. Номер 2. Когато станеш правилният човек, то правилният човек ще дойде в живота ти. Остави хората, които те дърпат назад и позволи на правилните такива да дойдат. Сега тук за номер 2 съм имала предвид малко повече към половинката в живота ни, нашият партньор в живота ни, защото 2 години, не, даже нямаше 2 години, година и малко след като започнах с фитнеса, с видеята, се появи Радостин. Просто може да сетите последователността в нещата, как станах правилният човек и правилният човек, правилната половинка в живота ми дойде. Номер 3. Един гони 1000, двама гонят 10 000. Тук вече вярвам, че усещате много последователността в нещата, че когато си сам, можеш да постигнеш много неща. Докато двама човека, които са с едни и същи цели, едни и същи визии за живота, просто яко излитат нагоре заедно. Номер 4. Имай търпение. Всичко в живота, което си заслужава, изисква много. Тук съм написала много голямо търпение. Номер 5. Не мотивацията е ключа към успеха, а навиците. Нещо, което повтарям на много хора от вас, за да може наистина да го осъзнаете това. Защото аз
началото много се сблъсках с това и си мислих, че винаги трябва да имам мотивация, аз да ходя на зала, аз да се храня правилно, да седна да уча, да отида на работа, че винаги трябва да имам мотивация. В смисъл, не, тя, мотивацията, един ден е тука, един ден си тръгва. Даже някой път я нямаме и с седмици, с месеци, дори може би при някои хора и с години. Просто навиците са нещото, което ни отвеждат към дългосрочните резултати. А как изграждаме тези навици, които ни водят към дългосрочните резултати? С постоянство, когато правим нещо достатъчно дълго време и изградим навик към това нещо. Казвам, че аз не съм мотивирана вече изобщо да ходя на зала, да се храня здравословно. Мотивирана съм и по някой път супер много ми се ходи на зала, супер много искам да снимам видеа дори, но понякога просто не ми се ходи толкова да тренирам. Обаче навикът е толкова силно изграден вече в мен, че дори да не ми се ходи, пак изведнъж се озовавам във фитнеса. Така че изградете навици и всичко ще бъде много по-лесно. Номер 6. Не чакай перфектния момент, за да започнеш да правиш каквото и да било. Състави план за действие и започни с малки стъпки. Изграждането става в процеса. Absolutely. Ако чакаме перфектния момент, за да започнем каквото и да било, ако чакаме да имаме паричните средства за това нещо, било то за някакъв бизнес или за нещо друго, или пък знанията, за да започнем, ще ни отнеме години за да започнем. Например, има много хора, които чакат наистина да съберат абсолютно всичко нужно. Информация от там, информация от тук. Мога да ви дам пример с Ръстин, че когато той започна жени, нито имаше знанията, които в момента има за бизнеса, нито имаше паричните средства за развитието на това нещо, но просто той реши да го стартира, защото вярваше в това нещо и знаеш, че в процеса той ще се научи, ще се изгради, както и в момента се случва. По същия начин, когато работих в KFC и изплащах камерата, която снимам в момента с нея, не всъщност в момента снимам с камерата на Ростина, защото е по-добра от моята, но влог камерата, която имам, канончето, ако трябваше да чакам докато изплатя цялата камера или пък да я купя директно, после пък да имам всички знания за YouTube, после да имам всички знания за фитнес дори, за здравословно хранене, дори след като съм записала видео на дадена тема, след това усвоявах нещата още по-добре. Ако трябва да чакам да имам всички знания за да започна, най-вероятно няма да започна скоро. Затова съставете план и започнете с малки стъпки. Всеки ден, когато градите по-малко, един ден ще сте много по-нависоко. Номер 7. Бог те е направил красива, смела, силна и истинска. Бъди каквато Той те е направил. Много красиво. Тук нямам какво да споделя. Просто бъдете такива, каквито Бог ви е направил да бъдете. Вие сте красиви, вие сте смели, вие сте силни, истински и добри. Бъдете такива хора. Номер 8. Момента, в който най-много не искаш да правиш дадено нещо, ох, това е силно, но знаеш, че ще ти помогне за постигането на мечтите ти, направи го. Защото си по-близо от всякога. Може това да е последната стъпка, последния напън до изкачването на върха. Леле! Искам да кажа, че с тази точка все още се боря и просто се опитвам, дори все още и много от нещата работи върху тях, ние цял живот се учим, но точно специално тази точка е и трудна и за мен. Много често съм като, знам, че трябва да направя това. Аз знам какво трябва да направя, но ме мързи в момента да го направя, не искам да го правя в момента, обаче знам, че това ще ми помогне за бъдещето. И просто дори когато най-не искаме да правим нещо, е по-добре да го направим, защото после ще сме много по-щастливи и благодарни, че сме го направили. Номер 9. Не е нужно да се харесаш на всички. Нужно е да бъдеш себе си, а тогава ще те харесат и правилните хора. Ако всички те харесват, значи не правиш нещо както трябва. Толкова пъти, няма да представя колко пъти съм се сблъскала с това. Дори когато стартирах канала си, мислех, че всички трябва да ме харесат. Всички трябва да харесат това, което правя, защото е хубаво това, което правя, защото помагам на хората, но всички трябва да го харесат. Ами не. Хейтерите се дразнят за това, че ти правиш даден нещо, за това, че ти преследваш мечтите си, за това, че ти успяваш. И каквото и да правиш, винаги ще се намери някой, който няма да хареса това, което правиш. Просто реших да бъда себе си и разбрах, че няма как всеки да ме харесва, няма как всеки да се кефи на това, което правя, а обратното, много хора ще се дразнят, че успявам, много хора ще се дразнят, че в момента вие ме гледате и харесате това, което правя, хейтерите в момента гледат и отдолу сега, като се чуят какво да напишат. Във всяка сфера, не само в сферата на YouTube, във всяка сфера, в което вие решите да успявате,
ще срещате хора, които ще се опитват да ви спрат и които няма да ви харесват. Добавям, ако всички ви харесват, наистина огледайте се, замислете се. Може би не правите нещо както трябва. Номер 10. Винаги бъди мила, дори когато не ти е ден. О, това беше толкова силно, когато го писах. Твоята усмивка и просто един твой поздрав към някого може да променят денят му изцяло. Никога не знаеш дали твоето как си, твоето здравей, дори твоето нека да ти помогна с нещо, не се ключа към нечия промяна. Номер 11. Фокусирай се върху своите силни страни, не върху твоите слаби такива. Ако не сте гледали видеото на Ради, 5 неща, които ме направиха богат, мисля, че така се казва, ще оставя линк долу в описанието, защото наистина е много ценно. Той говори обширно по тази точка и може да изслушате видеото му на тази тема, наистина си заслужава. Номер 12. Тук реших да споделя с вас един стих от Библията, а именно Лука 6 глава 38 стих. Давайте и ще ви се даде. Мярка добра, натъпкана, стърсена и препълнена ще изсипят в пазвата ви, защото с каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. Давайте и ще ви се даде. Не бъдете от хората, които са защо да давам? На мен кой ми е дал? Или аз не искам да давам. Искам само на мен да дават. Каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. Номер 13. Очаквай чудеса. Винаги бъди в очакване, че Бог е на път да направи нещо голямо в живота ти. За Него няма невъзможно. Наистина е така и в последните 1-2 години от живота ми се старая винаги да бъда в очакване. Абсолютно винаги. И се радвам, че хората, които са около мен, винаги ми напомнят дори да забравя това, да бъда в очакване. Че просто когато пределите на човешките възможности свършат, Бог е на път да направи път, където няма път. Просто за Него няма невъзможни неща и винаги бъди в очакване, Ива, че Той ще направи път за теб. Номер 14. Ако искаш да постигнеш нещо с... Номер 14. Ако искаш да постигнеш нещо съществено и голямо в живота, трябва да си готова да преминеш през проблеми и през пречки. Когато преминеш през тях, без да се откажеш по пътя, значи си готова за нещо още по-голямо. Това е неизбежно, проблемите и пречките, те ни изграждат и ни правят да бъдем дори още по-добри и по-силни за следващите неща, които са още по-големи в живота ни. Номер 15. Работи по такъв начин и с такова отношение, с каквито би искала някой ден някой да работи с теб. Това много ми харесва. Всеки един от нас, понякога, когато е ходил на работа, си е казвал, днеска хищно ми се работи, днеска няма много да си давам назор. Просто не ми се занимава, не ми се говори с хора и така нататък. Но винаги, когато съм си казвала това, сега нека да работя с такова отношение, да обслужвам клиентите по такъв начин, с какъвто бих искал някой ден някой да работи за мен по такъв начин, да е с такова отношение. И това наистина много работи и много помага. Номер 16. Не се старай да бъдеш най-умният човек в стаята. Винаги се учи и общувай с хора, които има на какво да те научат. Абсолютно. Винаги съм мислила, че е готино да в стаята ти да бъдеш най-умният и да знаеш всичко, но в последствие, когато пораснах, осъзнах, че е много по-ценно ти да дружиш с хора, които имат повече знания от теб, защото винаги имаме на какво да се научим. Човек винаги се учи. Номер 17. Почти приключихме. Не се старай да споделиш своето мнение, като си мислиш, че всички знаят нещата, които искаш да кажеш. Ще се изненадаш колко хора не знаят това, което ти знаеш и би било изключително ценно за тях ти да го споделиш. Много пъти с това съм се сблъскала и Радостин ми е помагал с това, че просто когато излезам някъде и се срещаме с хора и аз много често дори мълча и не споделям нещата, които си мисля, просто защото в мен е било едно такова чувство на това, че сега, защо да го споделям това? Те го знаят, тези хора, те са умни хора. Какво да го споделям? Какво да ги занимавам? Обаче, всъщност, често съм се сблъскала с това, че когато споделя неща, които съм си мислила, че хората знаят, също се изумявам колко хора това не го знаят и после много се радвам, че съм се престрашила да споделя тези неща и съм помогнала на тези хора, които са били в стаята. Така че не се страхуйте да споделите нещата, които знаете и да споделяте своето мнение. Номер 18. Винаги се задавай въпроса, защо правя това? Защо искам това? Ако не можете да си отговорите на въпроса защо, значи това или не е вашето нещо, или просто не е нещо както трябва. Отговаряйте си на въпроса защо правя това и защо го искам. Номер 19 и номер 20 съм ги
свързала по един начин като за финал. Номер 19. Най-доброто те първа предстои. Казвам го и на вас. Най-доброто те първа предстои. Не знам дали сте забелязали, но всяка година, когато имаме рожден ден, повечето пожелания, които пожелаваме са предстоят ти супер неща. И то наистина е така, защото всяка една година ние се стараем да бъде по-добра от следващата и да надграждаме нещата, които правим. Затова най-доброто те първа предстои. И номер 20. Винаги бъди благодарен за това, което Бог е извършил в живота ти, продължава да извършва и ще извърши. И отново завършвам с един стих от Библията, Римляни 8 глава 28 стих. Гласи: всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бога. Yes, наистина е така. Приятели, силно се надявам и вярвам, че това видео ви е било полезно, било ви интересно и ценно да чуете тези 20 неща, които аз днес реших да споделя с вас. Ако е така, може да цъкнете палец нагоре на това видео, да се абонирате за канала ми, ако все още не сте, и да цъкнете камбанката, за да не пропускате следващите видеа, които предстоят. Също ще бъде супер, ако оставите коментар, коя от точките ви е била най-интересна, най-ценна да я научите. И може да направя за бъдеще видео на тази тема, в която да поговоря малко по-надълго и нашироко. Смятам, че отново ще бъде много полезно. И нещо, с което искам да завърша, утре в Бургас с Розотин ви очакваме от 4 часа на Морска гара на Teen Boom Fest. Ще бъде запомнящо се, ще бъде супер вълнуващо. Долу в описанието има линк към събитието. Може да разберете кой ще присъства на 4 и 5 септември, какво ще правим. Абе, като цяло, очакваме ви там утре от 4 часа. Ще има и концерт, ще бъде супер яко. Очакваме ви и също очаквам ви в следващото видео, което ще бъде качено съвсем скоро. Чао, обичам ви, благодаря ви за гледането.